Взимам ви заедно с мен, защото днес ще си избирам балната рокля. Това е един изключително вълнуващ и много чакан момент от мен, затова прецених да го споделя с вас. Лично аз реших да се доверя на модна къща Естрела, които ме спечелиха с огромното им разнообразие както на абитюрентски, така и на булченски рокли. Техният обект е на 2 етажа и имат изключително любезен персонал, който ще ви помогне да не се изгубите в избора за перфектната рокля. Честно казано, на мен 5 рокли най-много ми хванаха окото, така че сложих пенюара и започнахме с пробите. Както рокли, така предлагат и различни видове аксесуари, които да допълнят перфектно визита ви, и започнах с пробите на първата рокля, която беше много изчистена и елегантна. С втората рокля определено прецених да разнообразя и да е нещо доста по-различно и приличах абсолютно на принцеса. Много ми допадна, честно казано, аз не съм фен на зеления цвят, но тази рокля просто беше божествена. Това отново продължих с търсенето ми, защото отново исках да пробвам някоя рокля по тялото и се спрях на тази тъмно-синята, която изглежда много красиво и елегантно. Определено съм влюбена в нея, а последната, която ви показвам, ще може да гласувате за нея в сторитата ми в Instagram дали ви харесва, заедно с още една рокля. А вие ми помогнете с избора в коментарите и напишете коя рокля най-много ви хареса. Сред толкова голямо изобилие от чадьоври е нормално да се чудиш.